Уважаеми зрители, не веднъж сме говорили какво се случва на малкото хора, които се осмеляват да правят нещо срещу корупцията. Един от най-печалните примери, тук е един наш добър познайник, Тодор Стоянов, бив заместник министър, след това дълго време директор на дирекция в регионалното министерство. Господин Стоянов е именно човека, който е завел двама строители при президента Радев, които да се оплачат от негов заместник министър по онова време. Минаха вече 2-3 години от цялата тая история. И какво му се случва след това, ще разберете след малко неговата така драматична съдба на човек, който се бори срещу корупцията, иска нещо да се направи. Първо да се припомним участието му в предишни наши предавания. Димитър Стоянов се обади на Виолета Комитова, за да я помоли, ако има възможност, този човек да дойде отново при него. Така. Този път дойдоха същият и още един мъж. Сега, кой беше управител на фирмата? Така, кой е собственика? Така. Не мога да ви кажа. Аз ги видях тогава за първи, за последен път. Хубаво, че бяха в София и отидахме отново заедно, само че този път без госпожа Комитова, тъй като беше сряда и трябваше да ходи в 10 часа на Министерски съвет. Помолиме, тъй като и предния път съм присъствал, да ги заведа и аз заедно с тях двамата отново отидах при Димитър Стоянов. Там отново беше проговорена тази история, техния разказ беше повторен, след което Димитър Стоянов ги помоли да влезнат при президента Радев. Срещата там протече така сравнително бързо. Разказаха си хората за пореден път. Бяхте ли вътре? Бях вътре, разбира При президента. Радев, да. И двамата строители. Радев, Димитър Стоянов, двамата строители от фирмата и аз. Така. Разказаха си това, което вече няколко пъти го разказват. Президента също реагира доста остро, че той не може да приеме подобни корупционни практики да се случват в служебния кабинет, след което срещата беше приключила, хората си отидоха и факт, че след два дни Захари Христов беше освободен от поста заместник министър. Това е накратко, което мога да разкажа за историята, която... От първо лице? От преди една година. Вие сте вътре в кабинета... Аз съм вътре сред тези кабинета хора. Кабинета на Румен Радев, точно където така. Те му разказват как заместник министър иска... Си иска 10%. 10% от 2 милиона, които държавата... Сега дали от 2 милиона, дали милион. Е от сумата, която така, им е останала да се плати, защото мисля, че имаше част, която не беше платена, но ставаше въпроса за 10%. Да, точно това, което ви разказах, това разказаха и те. Да. Пред мен и пред тях. Пред президента и пред главния секретар на президента. Уважаеми зрители, какво се прави в такива случаи практиката по целия нормален свят, включително и в България, го е показала и доказала. Веднага казвам примера. При подобна ситуация давам примера с шефа на федерацията ни по щанги, от когото е искан рекет 62 500 лева, само че става дума там за 5% от онези пари, 2 милиона и нещо, които трябва спортното министерство да отпусне на федерацията вдигане на тежести за организация на европейското по щанги, на което сме домакини, което тия дни започва. Така, Маджид се оплаква на съответните, информира съответните органи, те бележат парите, той ги информира кога са се разбрали с служителя от спортното министерство да предаде парите, чака ченгетата, хващат човека Иван Иванов, служителя, с белязаните пари, арестуват него, арестуват за съжаление и баща му. Олимпийския шампион от 92-а година, лично го гледах тогава в Барселона, как Иван Иванов старши стана олимпийски шампион и двамата арестувани. Сега, други въпроса, дали е трябвало там да ги арестуват, защото пък в съда се оказва, че тия пари били за заместник министърка една. Дали е трябвало да изчакат с ареста, но това е друга история. Но така се прави във всеки
такъв случай, когато някой се оплаква, че, че се иска от него подкуп. Само, че той по закон, всеки един, който е разбрал за престъпление някакво, е длъжен да информира съответните органи. Само, че този някой, който в случая се случва президента на злощастната ни държава, са Румен Радев, не прави това нещо, а какво прави господин Стоянов? Защото то е много интересно и показателно. Какво прави нашия любим президент след като двамата строители се оплакват пред него? Здравейте отново по темата, която доста време така с вас се опитваме да разсъждаваме върху нея. Ами като продължение на това, какво прави, какво се случва? Случва се това, че след като се прибрах в министерството, това е някъде, може би, половин час от президентството до Министерството на регионалното развитие, пеша е толкова, 15-20 минути. И с тогава министър Ковитова бяхме седнали в кабинета и да говорим как е минала срещата и така. Внезапно вътре влетя Захари Христов. Същия, за когото строителите твърдят, че им е искал 10% от стойността за свършено тях работа, ремонт по пътна отсечка, някъде там по Кърджали. Така. И Захари Христов е зад така посредата на снимката на втори план. Така. Захари влезе в кабинета с думите: а, чудесно, че сте тука и двамата. Разбрах какво сте правили в президентството и какви сте ги вършили там, какви сте ги говорили. Захари е заместник на Комитова. На Комитова, да. Тя е министърка на регионалното развитие, това е заместник. Точно така. Това е по времето на служебния кабинет с премиер Стефан Янев. Така. През 21-а година се развиват тия неща. Въпросната септември някъде или началото? Да, въпросната среща при президента, за която става така въпрос тук, се провежда на 29 септември 21-а година. Така, при което просто го попитах: а ти откъде разбра толкова бързо? Ами идвам от президентството. И там ми казаха какви срещи правите. Моята реакция беше: президентството е широко понятие. Така че ако идваш от президента, доколкото познавам, щеше да го изтъкнеш. Интересно ми е кой толкова бързо успя да те уведоми. Ами Копринков ми се обади по телефона. Това му бяха думите. И после вече няма значение какви бяха приказките, но по думите на Захари пред Комитова и пред мен, той е бил уведомен от Копринков. Така, уважаеми зрители, нали разбирате за какво става дума? Президента, вместо да информира веднага службите, прокуратура, ГДБОП, там каквото се сетите, и да се започнат мерки по разплитане на далаверата по познатия начин, както ви казах, от шефа на штангите. Той прави какво прави? Вика Копринков, прословутия Копринков, казва му за какво са дошли и кой ги е довел строителите при него. Копринков съответно информира веднага замминистъра, който е искал. Дали искал подкуп, може строителите да лъжат, разбира се. Могат да клеветят по някаква причина, да имат да клеветят за министъра. Само, че това трябва да го кажат службите, за да се види как са наистина нещата. И виждате как реагира президента, бе, уважаеми зрители. Абе, президента на държавата, всичко това нататък има и своето продължение. Аз само тук искам още малко да се включа. Нали, фактите са тези, които мога да потвърдя с личното си възприятие, било то присъствие, било то видял или чул директно. Сега факт е, че Захари тогава спомена, че Копринков го е уведомил. Въпросът е кой е уведомил Копринков?
Така, тук на този дали запис, който или... върнах, нали, показахте, прокоментирахме кои хора са присъствали на тази среща. Ако трябва да ги повторя, това са президента, главният му секретар тогава Димитър Стоянов, двамата мъже от фирмата, която е рекетирана според тях от Захари, и петия съм аз. Значи, един от този кръг е подал информацията, предупредил е Копринков. А по-нататък вече Копринков явно си е свършил и работата, както го коментирахме до тук. Така че, дали пряко Радев го извикал така. И го предупредил или някой друг, ние тук можем само да гадаем, но искам да подчертая, че аз едва ли имам интерес да водя хора, които се оплакват, в същото време да му кажа на Захари, ай, нямаше да се случат тези разправи и там, за които ви споменах. Така, само да не спадаме физични подробности. След не, има значение. Само да кажа. Димитър Стоянов, доколкото знам, Димитър Стоянов никога не е казвал и една добра дума за Копринков. Двамата строители едва ли можем изобщо да ги вкараме. Така че вече тук по пътя на тази логика можем да стигнем до анализа, който направи преди малко. А иначе примера, който даде за Министерството на спорта, това как, по какъв начин се доказва има ли подкуп, няма ли подкуп, искан ли е, не е ли искан, ще се вземе или няма ли да вземе. Всичкото това беше осуетено от това действие да се предаде веднага информация, да бъде предупреден Захари, защото никой не е луд, той включително, да продължи тази корупционна практика, за която тези хора го обвиняват. Сега, след два дни, след колко дни? Два или три дни Захари Христов е уволнен? На втория ден след тази среща, на 1 октомври 21-а, Захари беше уволнен. Освободен. Освободен с още двама или един или двама други замминистри и за тримата ниво пълнистон, защо са освободени. Да, не излезна, верно. Никаква информация. Бяха предприети явно някакви действия от страна на президентството. Предполагам, че заради това беше освободен. Но най-странното е, че след 8 или 9 месеца Захари Христов, същия този Захари, който беше освободен заради това нещо, беше върнат още в първия ден на следващия служебен кабинет през 2022, вече служебния кабинет на Гълъбдонев, беше върнат на същата длъжност. Замминистър в същото министерство. И тук искам да коментираме някои неща, които просто не е имало време в предишните. Някои подробности, но вие знаете, че дявола се крие в детайлите. Как се появи Захари Христов в Министерство на регионалното развитие през 21-а година, когато стават тези събития? Захари Христов се появява някъде около почти месец, след като беше сформирован вече служебният кабинет на Стефан Янев, министерствата бяха попълнени, в нашето министерство, в регионалното министерство имаше трима замминистри. По това време аз също бях замминистър. Как се появи Захари Христов? Един ден, това някъде началото на юни, може би, 21-а, министър Комитова беше извикана в кабинета на Стефан Янев. И отидахме заедно с нея, двамата. Тогава на тази среща, тя беше провокирана, за да бъде дадено CV на Захари Христов. Срещата е с премиера Стефан Янев, където се постави въпросът, че този човек трябва да бъде назначен за заместник министър. Тогава, естествено, реакцията беше, че той екипа е попълнен, политическия кабинет, има трима замминистри. Отговорът беше, че той трябва да отговаря за АПИ. Агенция пътна инфраструктура. С други думи, където са големите пари? Където са строителството, което основно се осъществява от Министерството на регионалното развитие, а то е най-мащабно, да, точно така. Тогава, нали, беше изненадващо, защото той или четвърти замминистър, а нямаше такава възможност, или просто трябваше някой да бъде освободен. Отговорът беше, че трябва да бъде освободен замминистър, който в момента отговаря за АПИ. Моята реакция беше, че това не е добре,
защото настоящия замминистър, тогавашният, всъщност не настоящия към момента, който, чийто ресор беше АПИ, той си беше специалист по точно по пътно строителство. И за това е бил поканен в екипа на Комитова. А доколкото погледнах набързо CV-то на въпросния Захари, ами знаете ли, там даже нямаше и данни за висшето му образование, което последствие се оказа, че той е завършил българска филология. Нямаше никакви данни този човек да има нещо общо със строителството, още повече с пътното строителство, за да можем и да правим тия. И как така. За да... Но понеже това беше много настоятелно, трябваше да се случва, тогава всъщност стана рокадата между мен и Захари. Захари реално дойде на моето място. Тогава аз предложих следното. Добре, щом трябва да идва Захари Христов като много ценен кадър в пътното строителство, ви предлагам, господин Янев, аз да освобода този пост. Едно, че наистина след около седмица се започваше, не знам дали вашата аудитория помни, имаше лятото на 21-а година, около месец, палатков лагер пред съдебната палата с протест за срещу Иван Гешев, главния прокурор тогава. И аз ми беше много трудно да мога да и двете неща да изпълнявам. Хем да съм част от политическия кабинет на служебния кабинет, хем и да участвам в тези протести, а всъщност аз имах ангажимент там, защото това беше една оговорка между останали така от палатковите лагери на Орлов мост, пред триъгълника на властта. Просто бяхме решили да се опитаме да нещо да провокираме. Нещата не бяха приключили. И тогава Стефан Янев ми каза, ти трябваш там на Комитова, как? И му казах, аз и без това 20 години съм си директор, ще се върна на длъжността си, каквото мога, няма да отстъпя, ще помагам на Комитова като съвети, като всичко, което съм правил до тук, нали, за да решиме проблема, след като е толкова ценен и важен този Захари Христов, така да го направим, но с оговорката, че няма да вземе ресор АПИ, тъй като той, според мен, не отговаря на този профил. Така беше назначен Захари Христов. Интерес на истината, той през цялото време в този служебен кабинет първия, не получи ресор АПИ, въпреки че многократно бяха осъществявани сериозни напъни да му се даде този ресор. Не се получи. Факт е. Така. Това го разказвам, нали, като една фактология, за да навържим, в крайна сметка, да затворим темата. Идва 22-а година. Служебният кабинет на... Повтарям се малко, на Гълъбдонев. Захари Христов отново е назначен. След всичко това, което се значи, случи... Значи, това, което говорите, става примерно юни или юли, септември гръмва идват строителите. Точно, така и на 1 октомври е освободен. След 8-9 месеца, август месец на следващата година, го назначава. На 4 август така. Е назначен отново на същата длъжност. И този път вече Захари най-после получава ресор АПИ. Така. Тук вече хронологията. Захари е назначен на 4 август 22-а година. Аз съм уволнен на 5 август, следващия ден, същата година. Така. Терена е разчистен. Тодор Стоянов. До тогава е директор. До тогава съм директор, да. На дирекция... Държавна собственост. Това е първият момент, в който Захари Христов получава АПИ. След неуспешния опит и натиск през 21-а. Само, че междувременно, малко след това, след като го връщат на работа, гръмва Марията Димитрова от Благоевград, се добира до информацията, че всъщност Захари е уволнен заради оплакванията на строителите. Точно така. Тогава за първи път се поставя въпроса какъв е този Захари Христов. Извадиха се нещата, така, за които ви разказах. Марията направи първия материал така по темата. Вие го подехте и така доста подробно в това. Затова така няма да се спираме в тия детайли. По-скоро искам да поставяме неща, които не са коментирани тук. Така или иначе, скандала гръмва. Захари Христов вече е заместник министър с най-така края вече озвореното му желание. Дали е неговото, не знам, да получи АПИ.
Така, гръмва скандала, предаване 1, 2, 3 се водят, поставят се вече въпроси. Захари в един момент... Как ви уволниха вас? Мен уволниха на следващия ден. Мотиви или откъде идва уволнение? Мотивите са, че Копринков имаше голямо желание да бъде уволнен още след като уволнихме, когато Радев или по-скоро формално Стефан Янев освободи Захари през 21-а година. Тогава някъде месец след тази случка, тази среща с Захари, един ден имаше среща при Комитова, Копринков и Комитова, на която среща Комитова ме помоли да присъствам и аз. На тази среща, аз съм го разказвал тук, но все пак набързо, на тази среща, тя беше всъщност среща, с която Копринков дойде с една папка, с едни CV-та и започна да се казва, нали, този да бъде назначен тук, този да бъде освободен от там. Ставаше въпрос конкретно за ВИК-дружествата. Това някак си отвътре ме провокира. И, добре, нека да не ги повтарям тия подробности. Но там стана някак си сблъсък с Копринков, в което се наложи той да си вземе папката и да си тръгне и на следващия ден пак дойде при Комитова да иска да бъде уволняван вече. Да. Не се случи, но ето при първата възможност това се случи. Но да се върнем... Питате ме, защо ме уволниха ли? Да. Ами защото... Закриха длъжността или какво беше нещо? Не закриха длъжността. Уволниха ме, защото след като Комитова не ме уволни, решиха да ме ударат през ДАНС. Аха! Да. Знаете, разказвал съм го, да. Изтичаше ми през тази година допуска. Не ми го обновиха. Това, между другото, това уволнение падна с влязло в сила решение. Ние ще стигнем до него, но това не е по-важно моята история. Да не влизаме. След това, така или иначе, уволняват ви, да заведохте дело за уволнението и... С това ли да продължим? Нека да. С моето уволнение и назначение, което не е толкова интересно аудиторията да... Така. Накрая ще оставим 2-3 минути и това ще го коментираме. По-скоро аз исках да навържем нещата с това, което започва. Защо Захари Христов беше толкова важен да заеме тази длъжност и да отговаря за АПИ? Какво се случва по-нататък? Захари Христов след тези вече предавания явно се наложи, ставайки неудобен, да бъде пренасочен някъде. Беше освободен, доколкото си спомням, в началото на декември 22-а. Веднага след това беше назначен от Иван Шишков в борда на директорите на Автомагистрали. Дружеството, което също е сериозно в пътния сектор строителство. Захари Христов не отговаряше и сега не отговаря на условията да заеме такава позиция. Няма опит и отговаря на изискването. Въпреки това беше трудоустроен там. Но понеже и това излезна в медиите, вече след нашумялото на скандално минало, последствие и оттам го махнаха. Нямам представа какво се случи с него, но тук искам една снимка, която я видях в сайта Афера, която бяха пуснати скриншотове от чатовете на... Ето е снимката. Да. Горе виждаме, че от чат на Пламен Узунов, мисля, че е за същия Пламен Узунов, който всички се сещаме. Там какво пише? За да няма недоразумение, това е Хари, Захари Христов. Казват, че... Какво казват? Не се вижда, скрито е. Забелязвате ли там датата? Датата не е. Да, една текста. 10 септември. 10 септември, така, да. Вие не си спомняте, но то на предаването, което повторихте горе, пишеше първата ни среща, тук и разговор. Пишеше 9 септември. Ага. Тук е 10 септември. Сега, тук пак отново поставям въпроса. Захари Христов. Един от многото замминистри, минали в служебните кабинети. Какво прави в чата да се презентира, да не стане грешка? Това е Захари. В чат на Пламен Узунов, предполагам, че този Пламен Узунов е другия съветник в президентството на президента Радев. Тоест, всичко това, което ви разказвам, натиска той да бъде зам-министър,
трябваше да разместваме кабинета служебни, на Комитова. Така, след това, през цялото време имаше обаждания от по-високите места. Захари Христов трябва да поеме АПИ. Захари Христов трябва да поеме АПИ. Не се случи тогава. След като Захари Христов не пое АПИ, стана срещата при президента, той беше уволнен, възстановен и най-накрая получи АПИ. С какво е ценен толкова Захари Христов? Дори, както казах, в CV-то му той нямаше никакви данни, за да може да поеме този сериозен ресор. И отговора? Отговора. Ами Захари Христов явно е бил предназначен за това, за което с вас сме говорили тук многократно. Но просто там някъде стана нещо. Появиха се едни момчета, защото това бяха двама млади мъже, които имаха куража и достоинството да излезнат и да говорят с министъра, с началника на главния секретар и с самия президент. Но най-жалкото е, че не само, че не се даде възможност това да се провери, верно ли е, не е ли верно. Всички възможности за оперативно следствени действия бяха прекратени. Затова никъде не се подадаха сигнали, защото нямаше смисъл. Но най-жалкото е, че такива хора, като тях, когато веднъж са направили това нещо, имали са го този кураж, никога повече няма да отидат и да го направят. Същото и тези, които гледат, си казват как да го направя, при кого, на кого да се оплача. След като президента се оказва някаква жешелка, след карикатура... като там този, който вдигна юмрука, този, който накара хиляди-хиляди хора да му повярват, да застанат зад него всеки ден, вие знаете, 20-та година така, какво да. Беше. И всичкото в един момент се оказва до президентските избори. Последно приключваме, тъй като трябва да приключваме, защото съда ви възстанови на работа и какво? Ами съда ме възстанови на работа, но понеже първото ми решение на първа инстанция, когато падна това уволнение от Иван Шишков, те разбраха, че ще загубят делото. Същия месец, януари ли беше 23-та година, смениха устройствения правилник на Министерството. Дирекция Държавна собственост, която винаги е била самостоятелна дирекция, и обединиха с Дирекция Търговски дружества. Нищо общо нямат помежду си, само и само. Просто закриха Стоянов, редовния номер, който се прави. Не, те не закриха, защото функциите не могат ги закрият. Yes. Да. Сляха е с още едни. Така. За да може Тодор Стоянов, когато спечели на втора инстанция, да му кажем, ма то няма къде да назначиме. Само, че то така се случи, че не по времето на Шишков, а по времето на настоящия кабинет влезе в сила решението и всъщност, вместо да бъде възстановен на работа, на длъжност, която отговаря на тези функции, които съм изпълнявал, те формално какво направиха? Не знам, що го направиха, може би нямаха и ориентир как правилно действат, назначиха ме на длъжността, която е съкратена преди 6 месеца и на база на това, че са ме назначили на несъществуваща длъжност, веднага ме съкратиха, защото така длъжност не съществува. Тоест, назначават на нещо, което го няма и заради това те махат. И сега съм отново в съдебен процес. Първа инстанция съм е спечелил, тъй като това е абсурдно, ти може си сменил името така, на структурата, но функциите са важни. Остават или не остават и след като остават, това го казва и съда. След като функциите са същите, не са променени, т.е. трябва да го възстановиш. А пък как си нарекал дирекцията, няма никакво значение. Те предполагам се обжалвали. Те сега обжалваха, да, и чакаме втора инстанция. Yes. Фактически и това правителство като предишто и по-предишто... Ами вижте, место, фактически не знам защо го правят, но мога да ви кажа, че примерно сега в сряда това, този министерски съвет взема едно нищожно решение, с което се обявиха редица имоти публична държавна собственост, обявиха се части от тях в имоти частна държавна собственост. Това са сградите на областна управа в Добрич, Търговище и още 4-5 на областна управа сградите. Да обявяваш ти отделни части публично. Да могат да се продават, да се могат да се не знам какво ще правят с тях. Но мисълта ми е, че аз не казвам, то ръководството на министерството не е длъжно, те не са специалисти. Това е отдолу. Yes. И когато няма кой да защити и закона в случай, защото това е в нарушение на закона за държавната собственост, се случват ето такива грешки. Всъщност мен ме махнаха, за да не им преча на действията, които Захари трябваше да осъществява. А
сега нямам идея защо тези хора подходиха по този начин. Може би, защото не е имало мястото, което съда всъщност според тях трябва да му възстанови на същото място. Не мога да си отговоря. Не искам да ги вкарвам в кюпа всичките. Ясно. Последен въпрос. Кога насрочено ли е делото, за втора инстанция? Още не е насрочено. Решението на първата инстанция, само да кажа, излезна на 24 ноември. Обжалвано е последния момент на 4 януари. Може би тогава, който е подал жалбата, не е знал, че трябва да плати такса. Сега чакаме едни срокови с такса. Бе, голямо размотаване. Yes. Чакаме, държим връзка, за да видим докъде ще стигне цялата тая драма. Това, уважаеми зрители, беше Тодор Стоянов, човека, завел строителите в кабинета на Румен Радев, които се оплакват от негов заместник министър, че им иска рекет 10% от неиздължени пари за извършени строително-монтажни работи на държавен обект. Държавата и хората си търсят парите за свършената работа, а този, който насреща и се прави на много интересен, на много принципен, на много морален, всъщност направи така, както не се прави и както не би трябвало да се прави, за което говорихме последните няколко минути.